господин Вицепремиер, дами и господа! Тук няколко пъти се опитахме да ви предпазим от това отново да има джипка. Това е централният бюджет, хубаво е, че става малко по-прозрачен, хубаво е, че виждаме суми, но самата разпоредба на алинея 6 е позволява на Министерски съвет да ги преразпределя както пожелае. Тоест в някои от сумите може да остане и нула. И заради това, все пак, след като отхвърлихте това да отпадне тази алинея, отхвърлихте парламента да решава преразпределението на тези суми, както сме предложили в Закона за публичните финанси, сега предлагаме гъвкавост от 10%. Мисля, че е достатъчна. Някъде, ако не е направена хубаво и прецизно сметката, тази гъвкавост стига. Така че подкрепете нашето предложение. Благодаря.